Днес аз искам да така усетих, че трябва да уловим още малко от Възкресението и от нещата, които се случват покрай Неговото Възкресение. И затова тук от Матей 28 глава ще да прочетем някои неща, които са като документи от античността за това какво точно се е случило по време на Неговото Възкресение. А като мина съботата, това е първи стих на 28 глава на Матей, като мина съботата на разсъмване в първия ден от седмицата. Първия ден от седмицата, по това време, библейско време, това е неделята. Може би не случайно повечето християни, почти всички християни, са избрали този ден, за да имат своите корпоративни събрания. Защото това е първия ден от седмицата, в който се случва това най-велико за християнина дело, а именно възкресението на Неговия Господар, на Неговия Господ. Така че в първия ден от седмицата дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. Те все още, тези жени, нищо не знаят. Те отиват да видят гроба. И ето какво сварват там. След като си правят труда рано сутринта на първия ден да отидат на гроба. Стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи. Отвали камъка и седна на него. Колко много неща Бог извършва чрез своите ангели. Отвали камъка и седна на него. Представете ли си? Един огромен камък на гробница, запечатан. Той ангел дойде, махна го и си седна на него, да си почива сякаш. Изгледът му беше като светкавица и облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него стражарите трепереха и станаха като мъртви. Те са били способни тогава да видят проявлението на ангела. Стражарите, които трябваше да охраняват гроба, са видяли и усетили присъствието на ангела. Съответно, нормалното, когато си в присъствието на ангел, който е бил в присъствието на Бога, в присъствието на славата на Бог, е страх. Така че ако ние станем по-сетивни за духовното, можеш да забелязваш или да видиш ангели точно подобно на тези стражари или дори на старозаветните пророци, които са били много силно в духа. И са виждали и ангели и какво ли още не. Единият даже вика: Господната ръка ме взе и ме пренесе в еди кой си град. Мисля, че го взе за косата, го хвана и го пренесе еди къде си. Езекил. Какви преживявания, какви неща. Но има известна доза страх, когато се получи този допир до свръхестественото. Защото това е свръхестественото. Ние в естественото някои неща, които не познаваме, ни плашат. А това е нещо, което изобщо не познаваме. Дори когато чуваш, ти не знаеш какво да мислиш за тия неща, защото не си ги виждал. Не си го усещал. Освен ако си го видял или си го усетил. Иначе не знаеш. И тия стражари, гледай какво им се случва. Изгледът на ангела беше като светкавица, облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него стражарите трепереха и станаха като мъртви. Само си го представи това какво е. Бум! Било е треперене, ужас, отворена уста с опит да вика, не му се получава и в един момент тупва, като мъртъв. При вида на ангела, нали? И ангелът проговори на жените: Вие не се бойте, защото знае, че търсите разпънатия Исус, сякаш беше дошъл за тях. Нали? Защото знае, че търсите разпънатия Исус. Тези жени търсеха разпънатия Исус и положения в гроба Исус. И аз мисля, че и до ден днешен има много хора, които се свързват в тези новини, които им е много по-лесно да вярват в тези новини. Защото това са до някаква степен, ако не разбираш какво се случва напълно, са и негативни новини. Както всички се разбягаха. Когато Исус бе разпънат на кръста, неговите ученици се разбягват, така ли е? Застава хаос. Единият се отрече 3 пъти. Това е време на смут. И ето, търсеха разпънатия, търсеха погребания. Като че ли и до ден днешен има хора, които искат това да търсят, това да видят, разпънатия, погребания. Някакси се свързват с това, че ето имаше за 3 години и половина Спасител, имаше Месия,
но го хванаха. И това не стана. И него убиха. Нали? Имаше надежда, имаше един, който се движеше в сила, сякаш можеше той да преобрази нас и целия свят, да ни освободи. Обаче го хванаха. Разпънаха го. И даже го погребаха. И тези жени, макар че Исус обясняваше преди това в своето учение какво трябва да стане с него и как на третия ден трябва да възкръсне от смъртта, обясняваше го, получаваше ги. И имам чувството, че никой не можеше да схване и да повярва за какво всъщност и да рече. По-скоро те вярваха на това, което видяха. Юда го предаде, дойдоха и го арестуваха. Спретнаха му съдебен процес. В крайна сметка го качиха на кръста пред всички и го разпънаха. А после го и положиха в гроб. И гроба бе запечатан и бе пазен от стражари. Но Бог се намесва и действа според както е обещал, според както е волята му, според както е славата му, според както са били винаги намеренията му. И дори Исус не го е крил. Той го оповестяваше навсякъде. Че ще мине през всичко това, че трябва да бъде бит, че трябва да бъде предаден в ръката на старейшините и на свещениците, трябва да бъде осъден, разпънат, погребан и възкресен. И сега се случва това трето действие, или последно действие, което не е толкова лесно да се вярва. Трябва ти духа на Бога, за да го повярваш. Трябва наистина да повярваш, да приемеш духа на Бога, духа на Бога да ти помогне. Защото писанията казват, че ако човек повярва в сърцето си и изповяда с устата си, че Исус Христос е възкръснал от мъртвите, ще се спаси. Ако повярва със сърцето си, че Исус Христос е възкресен от мъртвите. Колко е важно възкресението за спасението. Без човек да вярва в възкресението, ако вярва само в кръста, спасението му е усъкатено. Спасението му е непълно. Спасението на човешката душа се извършва, когато повярваш, че Исус Христос на кръста плаща за твоите и моите престъпления, за твоите и моите беззакония. Нагърбва се с беззаконията, с престъпленията, с всички проклятия върху себе си. Разпъва ги на кръста и след това на третия ден Бог го възкресява от мъртвите за вечен живот. Така че е много силно, когато човек наистина истински вярва в възкресението на Исус Христос и в живота му личи. В живота му личи, че в него действа същата сила, която възкреси Исус от мъртвите. И ако ние нямаме такава вяра, или ако ние нямаме такива църкви, които да демонстрират такава вяра, то е възможно вярата ни да бъде суетна, защото сам Павел казва, апостола, че най-суетна е нашата вяра, ако няма възкресение от мъртвите и ако Бог не е възкресил Исус от мъртвите. Тая вяра е суетна вяра. И най-окаяни сме от всички човеци, ако няма възкресение. Добре, продължаваме 6 стих. Много ми харесва какво ангела говори. През цялото време всичките му думи са прекрасни. И казва, няма го тук, защото възкръсна, както и каза. Съжалявам. Разочарование. Дойдохте да търсите разпънатия и погребания, но него го няма. Не е тук. Той е възкръсна. Както и каза. Няма кой да слуша. Той си го казваше, повтаряше го, ма те идват да търсят не възкръсналия, а разпънатия. А той им казва, май трябва да търсите възкръсналия. Слава на Бога. За ангелите. Ето ти една от основните съставки на благовестието, на добрата вест. Възкръсналия, не разпънатия. Дойдоха да търсят разпънатия Исус, но какво намериха? Намериха вестта за възкръсналия Христос. И не само, че намериха тази вест, но ангела ги натовари, сега ще видите, да я разпространят. Това трябва да се разпространява. Много силно.
Елате и вижте мястото, където е лежал Господ. Идете бързо да кажете на учениците му, че е възкръснал от мъртвите и ето, той отива пред вас в Галилея, там ще го видите. Ето, казах ви. Представяш си ангела какви неща говори? В момента е възкръснал, не е в гроба и даже има място, в което ще ви срещне и вие ще го видите, там в Галилея, на определеното място. Вие, жените, съберете учениците, кажете им за възкресението му и да не пропусне нито един срещата с възкръсналия Христос в Галилея. Много силно. Това е прекрасно. Просто прекрасно. Казва се в писанията на друго място някъде, че възкръсналият Христос около 40 дни се явяваше на различни хора и най-вече на учениците си и ги получаваше още неща за Божието царство. Разкриваше им още мистерии. Сега вече като го виждат и имат взаимоотношения с него, той възкръснал, вече повече могат да вярват на неща, които ако той им говореше, те нямаше да вярват. Разбирате ли как и ние затова растем от вяра в вяра и от слава в слава? А затова може да има различни проповедници, да има различни видове църкви, според мястото на вяра и според мястото на слава, където са стигнали. Някой път хора, които са по-в началото, трудно вярват на някои хора, които са просто по-нататък в пътя, по-напред в пътя. Не бих казал в края, защото не знам дали има край, но в крайна сметка по-напред в пътя. Минал повече нива на вяра и на слава. Тия, които са по-в началото или са заседнали в началото или се въртят в кръг духовно, на тях им се струва, че онези, които им говорят разни неща, духовни неща, тайни, мистерии от Божието царство са, даже може да ги нарекат и лъжеучители, както Исус беше наречен. Че има бяс, че нещо не е наред. Защото поучението му, думите му бяха пълни с живот, бяха пълни с толкова много светлина. И казва, той не получаваше като земните, а като небесните. Като един, който идва отгоре. Като един, който има власт. И ние не сме в земните. Ние не сме в другите. Ние не сме в света. Ние не сме в религията. Ние не сме в фарисеите. Ние сме в Христос. Христос вътре в Него. В Неговата слава, в Неговия живот, в Неговото възкресение, в Неговата благодат, под силата на животворящия дух. Ако има закон, който действа в нашия живот, това е законът на животворящия дух. Много добро. Халелуя. Това са неща, за да ги вярваш. За да може чрез вяра да ги приемаш. Бог ги дава. Ние трябва да ги приемем. Римляни 6.9. Много силно. Апостол Павел към църквата в Рим 6 глава 9 стих. Като знаем, че Христос, като бе възкресен от мъртвите, не умира вече. Представяш си? И това най-важното. Смъртта няма вече власт над Него. А ние сме в Него. А смъртта няма власт над Него, а ние сме в Него. Индиректно разбирай какво означава това. Какво наследство имаме. Затова казва същия дух. Вие сте приели същия дух, който възкреси Исус Христос. Така че Той действа вътре в нас до такава степен, че и накрая и телата ни ще бъдат по Неговото подобие възкресени. Ще имаме нови тела. Възкресенчески, прославени, нетленни тела. Заради действието на възкресението, на силата на духа вътре в нас. Не умира вече. Това е положението. Приключи с умирането. И смъртта вече няма власт над него. Алелуя. Това е много силно да го знаеш. Защото тук, какво казва стиха? Като знаем, че е така. Ние това нещо трябва да го знаем. Това трябва да го знаем като пълен, абсолютен факт.
Това трябва да бъде поне една от колоните на твоята вяра, на твоята и моята вяра. В основата на вярата е това, че ние знаем, че Христос приключи със смъртта. Победи смъртта, победи греха, повече не умира и смъртта няма власт над него. Греха няма власт повече, абсолютно, по никакъв начин. Това дава отражение в нашия живот. Властта, силата, убеждението, с което ходим в святост, за да може да побеждаваме греха. Да не ни оплита. Да може да се съпротивяваме на греха. И то уверено, с подкрепа, с вяра, с духовна сила. И на всичкото отгоре, един от най-големите бонуси на всичко това е да не се страхуваш от смъртта. Представяш си? Какво има в нашата вяра? Какви духовни реалности? Хората, които са без тая вяра, те се страхуват от смъртта. За тях болестите, грижите на този свят, това са почти като богове. Това са някакви огромни сили. Докато при нас ни се дава възможност ние да сме в Христос, ама и Той да е в нас. Ние в Него и Той в нас. И реално така да работи тая симбиоза, това единство между Него и нас, че същото нещо, което важи за Него, да важи и за нас, защото Той самия казва, че същите дела ще вършат тия, които вярват в мене, че и по-големи. Това го казва Той в Евангелието на Йоан, Исус Христос. Който вярва в мене, същите дела ще върши, че и по-големи. Това на религиозните грам не им харесва. Има религиозни хора със суетна религия, със суетна вяра, които имат вид на благочестие, но отвътре са изпразнени от всякаква сила, от всякакво съдържание и на тях тия неща не им харесват, защото изглежда, че някой се превъзнася. Ама ти, ако си покорен и смирен и следовател на Словото, ще кажеш: мале, каква благодат! Какво е предвидил за нас, вярващите Господ? Да ходим в същите дела, че и по-големи. Вау! Това си е вау. Това ти отваря измерението вау. Алелуя! Нека да видим едно нещо, един пасаж от Откровението на Йоан, който е пример за истински библейски духовни преживявания на един такъв вярващ човек като Йоан, ученик като Йоан. Какво му се случи, когато беше в духа на този човек? Откровението на Йоан, 1 глава, 17 и 18 стих. Малко преди това казва: в Господния ден, който най-вероятно е неделята, първия ден от седмицата, бях в духа. И почва да описва какво се случва след като е бил в духа. Обзет, не знам, потънал, в духа е бил. И какви неща. Цялата книга след това, колко 22 глави или колко е защото този Йоан в Господния ден е бил в духа. Колко потопен, колко вглъбен е бил в духа, че да напише 22 глави от неща, които чува и вижда. Даже пише, че някои неща дори не може които е видял, не трябва да ги пише. 17-18 стих. И когато го видях, говори за Исус. Той е видял възкресения Исус. Само че вече е възнесен в славата при Отец. Не е онзи възкресен Исус, който първите 40 дни от своето възкресение се явяваше на учениците и на над 500 човека казва, че се е явил като възкресен. Над 500 човека е документирано, че са го видяли възкръснал. Но тук вече това е след възнесението. Исус Христос в един момент се възнесе и е седнал отдясно на величието във висините. И Йоан вижда там, в тронната зала, Исус Христос там, в тронната зала на Бог Отец. И като го видях, паднах при нозета му като мъртъв. А той сложи десницата си върху мен и каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Първият, последният и живият. Алфа, омега и живият. За мъжете трябва да се знае, че той е алфата. Той е началника на стадото.
той е пастира. Той е алфата. Много е хубаво той да е алфата. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове и имам ключовете на смъртта и на ада. Това е в момента. Защото ние е много полезно и е хубаво да виждаме какво се е случило тогава, в земния му път. Чудо. Обаче сега е много по-важно да знаем какво се случва в момента. Защото той в момента не е нито преди кръста, нито е на кръста, нито е в гробницата. А е в това прославено състояние отдясно на Отец. И казва, че какво казва? Живея до вечни векове. Край. Приключи със смъртта. И имам ключовете на смъртта и на ада. Ключовете на смъртта и на ада са в нашия Господ. Представяш ли си? Колко силно. Това е доста силно, нали? Това ме навежда на мисълта да отидем да проверим какво пише в Матей. Айде да видим Матей 28:16. Четахме първоначално от Матей 28 първите стихове на тая глава, а сега нека да видим последните стихове на тая глава, защото те много се връзват с цялото нещо, за което си говорим. Така, нека да започнем от 16 стих. Даже тук в моята Библия редакторите са сложили заглавие на този пасаж и казва: Заветът на възкръсналия Исус Христос към учениците му. Много силно. 16 стих на Матей 28. А 11-те ученика, 11, нали? Юда вече не е с тях, отидаха в Галилея, както каза в началото, на жените да кажат на учениците, че Исус ще ги срещне в Галилея. На хълма, където Исус им беше посочил. Специално високо място, на което той ще ги срещне. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. Все още. Не е лесно. Нали виждате, че не е много лесно. Ти представяш си, ти си в присъствието на възкръсналия Христос и го виждаш, и виждаш даже хора около тебе как му се покланят. И ти си, нещо има тук. Дали е така? Може би ми се струва. Сигурно някой има магиосал. И така нататък. Тогава Исус се приближи към тях и заговори. И това сега е много важно. Като заговори: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Представете ли си? Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги и никога не лъже. И казва: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Не е ли в унисон с онова, че има ключовете на смъртта и ада? И така, не случайно им казва първо това и после онова. И така, понеже ми се даде всяка власт на небето и на земята, и така, идете и създавайте ученици измежду всички народи и ги кръщайте в името на Отца и Сина и Святия Дух. Това нещо се казва великото поръчение. Голямата заповед, великото поръчение и така нататък. И е много силно, защото цялата власт на небето и цялата власт на земята е дадена на Христос. И с тази вяра в този факт, с тази духовна реалност, вие идете. Да правите какво? Да създавате ученици. За Бог е много важно хората да бъдат научени. Ако Той не научи хората и не се ангажира с тях да бъдат научени, Той все едно не ги обича. За нас по някой път е много важно просто някой да ни прегърне. За Бог е много важно да бъдеш научен, за да може да не допускаш 1558 пъти една и съща грешка. Да се промени мисленето, за да можеш да имаш Христов разум, за да можеш да побеждаваш, да се съпротивяваш на греха и да побеждаваш дявола и да не те е страх от смъртта. Това Бог счита, че е най-големият подарък, който може да подари на един човек. А ние понякога просто не искаме всичко това, искаме просто да ни прегърне. Като Исав.
Не искам първородството. Просто една купичка с червена леща ще стигне. Моля се Бог да ни дава благодат да приемаме онова, което дава. Че от Бог дава много. То Бог е дал много. И по някой път горди, безумни, наранени хора им е много трудно да вземат онова, което Той дава. Или искат нещо друго, което Той не дава. Представяш си като Исав. Абе, какво първородство, бе? Искам си лещата. В момента леща ми седе. Това не беше добре в очите на Бога. Не каза, добре, състрадавам, имам милост и разбиране към тебе. Напротив, големи последици. В същото време има някой друг, който какво ли не би направил за това първородство. А този го разменя за купа леща. А другия само това чака. Да има благословението на първородния. До някаква степен това е пророческа картина на това как той дойде в първи век за своите си. Първоначално, преди кръста, казва, не ходете никъде при езичниците. Само израелтяни. Само моя народ. Само избрания народ. Божият народ. Само тях. И те го отхвърлиха. Голяма част го отхвърлиха. Една част го приеха, но една част го отхвърлиха. Голяма част го отхвърлиха. До ден днешен знаете, че те официално не приемат жертвата и възкресението му и това, че той е Месията. Обаче онези, които повярваха, онези, които приеха, той ги приобщи, той ги осинови, той ги присъди. И онова, което беше пророкувал много назад във времето, че всичко това ще се случва за езичниците. Ще призове езичниците, ще им даде възможност да се спасят, ще им даде възможност да станат негов народ. Започна да се изпълнява. Но първо даде шанс на своите си. Да не би случайно някой да го обвини, че не е справедлив или не е верен на думите си. Напротив, верен е на думите си, верен е на обещанията си, но те го отхвърлиха. Но аз се моля, много силно се моля и сред нас вярващите да няма такова нещо. Някой да се счита за вярващ, да казва Господи, Господи, обаче да прави някакви всякакви други неща, да не следва волята на Бог. Представяш си колко фалшиво и колко заблудно. Господи, Господи, обаче изпълняваш друга воля. Обаче не се интересуваш от волята на Бога. Обаче не те интересува да изпълняваш волята на Бог или когато стане много трудно се отказваш. Ама викаш Господи, Господи. Някой дори... Или когато си гладен, или когато си болен. Господи, Господи, като се поправят нещата, сега не идваш ми в повече. Да не бъдем толкова религиозни. Да не бъдем толкова радикални. Нека да бъдем малко по-нормални. Ама когато опре нож до коко, о, Господи, Господи! Изведнъж ставаш радикален. Изведнъж ставаш на живот и смърт са нещата. Но като се поправят нещата, спокойно. Аз съм под благодат. Да не бъдем толкова и така нататък, и така нататък. Аз се моля Господ да ни помогне да го видим това нещо и да го избягваме. Защото явно го има. Защото той каза, внимавайте да не станете като онези Господи, Господи, ма в Твоето име и пророкувахме и чудеса правихме. И той знаете ли какво им каза? Махнете се вие, които вършите беззаконие, не съм ви познавал. Не ви знам. Това е гадно. Да не бъде. Да не бъде. Добре. Какво? Цялата власт над греха, над смъртта и над ада, над проклятията, над болестите е дадена на Господ Исус Христос. И ние сме чрез Негов заветни взаимоотношения с Отеца. Представете си, ние сме в Него. А той държеше чашата на завета. Той проля кръвта на завета. Ние толкова не можем да пазим завет, че Бог направи завет със сина си.
И нас просто ни даде да се прикрепим към този завет, който Бог е направил със Сина си, чрез вяра. Така че чрез Христос и чрез Неговата вярност и чрез Неговото покорство и чрез Неговата жертва, ние имаме много хубави заветни взаимоотношения с Отеца. И за това, когато ти не можеш да бъдеш верен, писанията казват, той остава верен. Което на нас ни е много силно. Когато ти не можеш да се държиш за Неговата ръка, той се държи за твоята. Той държи твоята. Не те пуска. Затова и Петър, когато беше малък духовно, но пълен с огън, с желание, с страст и каза, навсякъде ще те следвам, Господи. Каквото трябва, навсякъде, дори май на смърт ще отида, каза. И в следващия момент се отрече 3 пъти. И Господ не го изостави, не го отхвърли, не го наказа, а го възстанови. Защото видя, той е малък. Не можа да бъде верен сега. Но ще порасне и ще бъде верен. Ще бъде един от основните играчи. Един от стълбовете на вярата. Така ли е? Да. Дори каза, ключовете ще ти дам. Ключовете на царството ще ти дам. На него. А е човек, който се отрече. Обаче Бог гледа на сърце. Ако ние го бяхме видяли, кой знае какви неща в България щяхме да си говорим за Петър. Тоя ще направи едно видео, как 3 пъти се отрече от него. Ще напише навсякъде във Фейсбук, че този пастор Петър се отрекал 3 пъти. Безумно, нали? А Бог отиде и го възстанови и казва, Петре, любиш ли ме? По-добре да правим тия видеа. За това как Бог възстановява хората. Как ги изпълва със сила. Как ги отделя от миналото. Как ги учи да бъдат силни, да бъдат верни. Как възстановява. 3 пъти се отрече от него, Исус 3 пъти му казва, обичаш ли ме? Грижи се за агънцата. Обичаш ли ме? Петре, любиш ли ме? Грижи се за моето стадо. Петре, обичаш ли ме? Обичам те, Господ. Що не правим такива видеа? Де си говорят как се обичат. Алелуя. Края на нещата. Края на краищата. Края на краищата е много сладък край. Видяхте връзките между тия няколко пасажа, нали? Тък. И отиваме пак в Откровението на Йоан. Последната книга от Библията. Това е 1 глава, 5 и 6 стих. Откровение на 5 и 6 стих. На този, който ни обича и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си. И който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец, на Него да бъде слава и господство във вечни векове. Амин. Това казва много неща. Няма и да ги коментираме. То си е казано. Но просто искаме на Него. Този, който чрез кръвта си ни е развързал от греховете. И който ни е направил царство от свещеници. На своя Бог и Отец. На Него да бъде слава и господство във вечни векове. Амин.